това е. Вчера ги лови. Мерна. Улова мол. Дано да излезе. Много голем. Чак. Не шаран това да стъпси. Не ми бие на шаран, много ниско държи. Прилича на... Много ниско ми държи, бе. Прилича на съдча на шарко, като го изкарва. Много ниско държи Много долу. ниско държи, бе, човек. И е силна. Много. Мрена. Мрена и то голем, то много голема. На около 30 кг. Да. Аз ги усетих само като ги закача. Аха. Измория. Това ти мора от нашото време. 15. Видех, аз трябваше да скочи по-рано на практика. Това е кефа, майче. Мога да си фанала, но... Цял ден го чека. Да тебе аз му ронажата из кобрите. Тук Много голем. много голям, копчето не мога ги фане. Ма няма къде видят. Тя сопра. Още малко е готово. Още малко е готово. Колега, нещо в ръцете ви... Шаран бе, каква мрена бе. Шабрена, бе, каква баба. Мрена, бали... Тя на 3 кила. Чак. Не, още малко. Дръж долу. Аз ще напипа долу. Още малко. Още малко и тя ще сопра. 0,128, майко, на лед съм. Налет ли си? На лед. Ще ми избие зъбите, ако я шипнеш. Обаче една 3 кила. Да, Не бързай. Не бръзай. не съм натопил и Готова. Щом вече не бега, няма шанс. Yes! Миро стария гледак, тия да став, да след като да вижди колко. Аре, то се не мога да дигна. Знам, това много голем. Това трябва така. Боже, За това говорим. човек. Еха! Това е 4 кг. Айде, колега. Амур! Мрена. Yes! Я бе, деба, това. Така не скъса, бе. Иди дай едно шише, да се види колко голям. Какво ще бе, дай ми ръката, бе. Колко ръката ми е? Голема, брат. Та на 3 кила. 4 кила.